Добре дошли в EVO Film. Това е част от нашата видеосерия за инсталиране на фолио за оттенък на прозорци EVO Film. Не забравяйте да следвате инструкциите и да работите спокойно и методично за най-добри резултати. Не бързайте. Почистете и полирайте вътрешността на прозореца. Отстранете мазнините, замърсяванията и частиците. Почистете краищата на прозореца изключително внимателно, в противен случай можете да рискувате фолиото на прозореца да не се залепи. Напълнете кофа с гореща вода и поставете фолиото за оттенък на прозореца, което искате да инсталирате в кофата. Смесете течността за нанасяне с гореща вода в бутилката със спрей. Сглобете инсталационния скрепер. Нанесете тънък слой от инсталационния гел на EVO FILM, EVO GL, по краищата на прозореца, върху който трябва да се монтира филмът, с помощта на гъбата. Гелът държи краищата на прозоречния филм на място по време на сушенето, за да се избегне лющене на ръбовете. Първо, напръскайте прозореца с течността за нанасяне. След това внимателно нанесете фолиото на прозореца. Поставете филма върху прозореца и го регулирайте така, че да е позициониран правилно. Напръскайте много монтажна течност върху фолиото на прозореца, преди да използвате скрепер. След това меко и методично пуснете инсталационния скрепер върху фолиото на прозореца, за да изтласкате по-голямата част от излишната вода между прозореца и филма, за да премахнете мехурчетата и гънките. Напръскайте филма отново. Натиснете скрепера срещу фолиото на прозореца малко по-силно и започнете да изтласквате монтажната течност между прозореца и филма. Повторете процеса на пръскане и изтъргване 3 до 5 пъти, докато цялата вода между филма и прозореца изчезне и филмът се разтегне правилно. Филмът обикновено трябва да се простира между 3 до 5 мм, когато е монтиран правилно. След като фолиото на прозореца е монтирано, повторете процеса на изтъргване по всички ръбове около прозореца. Всяка допълнителна течност за нанасяне, невидима за окото, често се натрупва по ръба на прозоречния филм и трябва да бъде изтъргана или изтрита. Излишният инсталационен гел ще трябва да бъде изтласкан и избърсан с влажна кърпа. Използвайте заобления скрепер, за да влезете в ъглите. Оставете оттенъка да изсъхне. Ако е възможно, оставете колата в хладна среда с отворени врати по време на процеса на сушене. Не излагайте автомобила на слънце и топлина директно след монтажа. Изсушаването на фолиото на прозореца твърде бързо може да доведе до неправилно залепване на филма. Благодарим ви, че изгледахте част първа от нашата инсталационна видеопоредица.